Тази седмица минава под знака на Шарли Ебдо. В сърцето на една от най-старите демокрации в Европа беше направен зловещ опит да се разстреля едно от основните права, което имаме всички ние, като европейци – свободата на словото. Казвам опит, защото Франция днес е потънала в скръб заради хладнокръвната екзекуция, но не се поддава на реваншизма и отмъщението. Всъщност, това беше атентат срещу европейската демокрация, която е готова да защитава всеки отделен човек. Без значение от неговия етнос, религия или политически пристрастия. Това е големият урок, който Европа научи и който е издигна над пепелищата от Втората световна война. Урок, който не може да бъде разбран от хората с автомати, които разстрелват с оправданието, че го правят в името на Бог. Това обаче не трябва да означава, че ние като европейци трябва да допуснем, че гостите на този континент могат да използват нашата свобода, за да ни направят заложници на собствените си изкривени представи. Защото Европа означава изпазване на закона. Интеграцията е двустранен процес. Това са права срещу задължения. Европа плати висока цена за свободата си и не трябва да я губи лесно. Карикатурите ще победят калашниците. Това е Жега, аз съм Любомир Огнянов. Малко преди Коледа в България беше арестуван 39-годишен българин, напълно непознат за службите, с чисто съдебно минало. Здравко Иванов се оказва една от ключовите фигури в доставките на кокаин и марихуана за един от най-влиятелните кланове на калабрийската мафия. За първи път сега ще видите лицето на българската връзка на фамилията Либри от Милано. Според италианските власти, Здравко Иванов е осигурявал логистиката при транспортирането на големи количества кокаин от Латинска Америка. Единствено камерата на Жега засне и главните герои при ареста на подозирания за трафикант – полицаите от Кнежа. Заради операцията по задържането му, те ще бъдат наградени. Тази седмица Плевенският окръжен съд разреши Здравко Иванов да бъде екстрадиран в Италия. Цялата история започва сега. Месеци наред карабинерите наблюдават представителите на мафиотския клан Либри в Милано. На тези кадри виждате босът на фамилията Джулио Мартино. Той е излежал 20-годишна присъда в италиански затвор. Заедно с двамата си братя Винченцо и Доменико, Джулио Мартино бил свързан с предприемача Кристиано Сала, който по-рано се грижил за кетеринга на футболния клуб Интер. Чрез Сала мафиотите изпирали печалбите си от рекети и изнудвания в фирми за търговия с кафе в Италия и чужбина, твърдят местни криминалисти. С помощта на Сала братята се надявали да вземат и кетеринга за футболния клуб Милан. Джулио Мартино има фирма за износ на вино със седалище в България. Мафиотът имал български съдружник Атанас Ангелов. След като събрали достатъчно доказателства срещу мафиотите, карабинерите атакували. Арестувани са 59 души. Атанас Ангелов обаче се измъкнал. Местоположението на другия българин в схемата било локализирано в град Кнежа. Италианските власти изпращат европейска заповед за арест на Здравко Иванов. Той е от Пазарджик, но живее на семейни начала с жена от град Кнежа. Здравко Иванов досега не е попадал в наше поле зрение. Просто получихме информацията в рамките на около час преди неговото задържане. Без много подробности какво представлява и дали наистина е опасен и дали може да окаже евентуално съпротива при неговото задържане. Така че към самото негово задържане подходихме и с така известни резерви, поради това, че не познавахме неговия характер и неговите склонности при такива ситуации. Заповедта е изпратена до началника на полицейското управление в Кнежа. 37-годишният Милен Димитров споделя, че първоначално не е имал информация, че Здравко Иванов се издирва по подозрение, че организира трафик на кокаин за италианската мафия. Своевременно в районното управление беше сформирана група от служители на районно управление полиция Кнежа, като задачата беше да установим и задържим лицето, което ни беше спуснато, за
и избирано от Шенгенската информационна издирвателна система с подател Република Италия. Още обаче не е било ясно, че всъщност става въпрос за човек, който праща сериозно количество кокаин към Италия. Да, все още не знаехме, нямахме тази информация и тези данни. Екипът потегля. Няколко автомобила заграждат района, в който Здравко Иванов живее. Когато вижда полицаите, той скача през прозореца на тази къща и побягва. Сина на нашата постройка се качва отгоре, като вдига стълба, за да не се види. Впоследствие оттам аз тръгвам да се кача и той слиза от този край, скача върху тези постройки. Селскостопанските на покрив. Малките. Да, по-низки. Понеже са отворени помещенията. Той скача оттам на съседната постройка, като слезе отстрани, падна. Вече ние го видяхме, колегите се спуснаха от тази страна, аз тръгнах от другата. Разпоредихме му спри или ще стреляме. Той просто се обърна, погледна на така и оттам вече почна да тича по покривите. Тук се развикаха хора и хвана в посока към другата улица. Като се придвижваше по постройките и по покривите. Те са слепени постройките близо една до друга и позволяват движение. Имота се намира там, в който се намира лицето. След това през тези дворове преминава, като основно е ползвал покривите на сградите. След като влиза в този имот, същия побягва и се укрива в гаража, който през се намира там. Унази синята врата, влиза там. Предварително претърсваме целият двор, тъй като беше заграден район и се убедихме, че лицето се намира в този имот. Вие ли стреляхте във въздух? Да. Отказа да се подчини. И използвахме правомощията, използвахме помощни средства, 100 патрони. Аз се сещам поне за един още по-въздействащ начин, защо не стреляхте в краката? Значи, в принцип, първите изстрели бяха във въздуха, но след това се опитах в краката, за да може да се стопират. Но разстоянието беше доста далечно, така че повече разчитахме на ефекта от изстрелите, отколкото на някакви конкретни попадения. После като разбрахте какъв човек е арестуван? За мен е обикновен престъпник. Тъй като на всеки ъгъл имаше полицейски автомобили, нали, и хора, които го преследваха, се стигна до това, че той се намира в този имот. След това беше претърсен двора, постройките и в последната постройка в гаражната клетка, в която проверяхме, се натъкнахме на него. Значи той минава от тук. Значи той държеше от тази страна, аз минах от тук. И вече в последствие, ето тук отзад вече го видях. Беше легнал отдолу под колата. А каза ли нещо, като видя, че няма накъде мърдане вече? Не, опита се да стане. Му разпоредих да лежи на земята, след което дойдоха другите колеги, бяха му сложени белезници и лицето бе изведен. Впоследствие конвоиран до ареста в областната дирекция и предаден на служителите за... Накрая каза ли ми нещо той, Здравко? Не, каза, че се бил изплашил. Питах го от какво и каза, че се изплашил. И това побягнал. По чорапи? Да, по чорапи и по... А между другото, при разговора му с тъста му, той изненада ли се след това какъв човек е бил в къщата му? Привидно да. Според италианските служби, Здравко Иванов организирал бусове и камиони, на които били товарени десетки килограми кокаин и марихуана. Дрогата пристигала от Латинска Америка в България. Тук била разпределена в отделни пратки, а доставчиците поемали към Милано и други италиански градове. Дрогата идва до България и от България се разпределя към Италия. Да. Това е неговата роля в канала. Крайната точка Милано ли е или има и други италиански градове? Не само Милано, има и други италиански градове. Документирани ли са в Европейската заповед контакти на Здравко Иванов с фактори в Ндрангета, клановете в Калабрия? Милано? Има и такива данни, да. Има и такива данни. Те, разбира се, въпрос на доказване. Към Европейската заповед за арест, макар и в последния момент получихме всички необходими гаранции, отговаря напълно на изискванията на нашия закон за екстрадицията Европейската заповед за арест, така че и процедурата от нашия съд и от прокуратурата е изпълнена.
Плевенският окръжен съд прие, че има достатъчно доказателства, за да предаде Здравко Иванов на италианските власти. Заподозреният наркотрафикант бе максимално лаконичен за връзките си с италианската мафия. Вие ли снабдявате италианската мафия? Страхувате ли се за живота? 39-годишният българин пътувал често до Милано. Мафиотите от клана Либри се обръщали към него с прякора французина. Причината обаче е повече от комична. Здравко Иванов знаел едва 5-6 думи на френски, които използвал в разговорите си. Той е част от една организирана престъпна група, която действа на територията на Италия с основна дейност трафик, разпространение на наркотици, скъпи упойващи вещества. Кокаин. Кокаин. Да, като по данни, които имаме, то е на едно средно и надсредното ниво в тази групировка. Случайно да има в Европейската заповед данни, че тези хора са контактували с Евелин Банев Брендо или с други българи, които са били замесвани до момента с трафик за кокаин? Не мога да кажа такива неща. Дали Здравко Иванов ще бъде предаден на италианското правосъдие? Сега решение ще вземе Великотърновският апелативен съд. До тогава соченият за един от основните трафиканти на дрога ще остане в Плевенския затвор, а полицаите, участвали при операцията за ареста му, ще бъдат наградени. В студиото е бившият секретар на МВР Николай Радулов. Здравейте! Здравейте! От кога датира това влизане на българите в каналите за трафик на кокаин? Всъщност, изненадващо ли е участието на толкова високо ниво на българи? Не е изненадващо. Знаете ли, цялата тази история с кокаина, който, разбира се, е свързан с Южна Америка, с Андите предимно, има много дълбоки исторически корени. Не знам дали знаете, след 9-септемврийското въстание много хора се преселват, бягат от България, защото и то предимно, ако не членове, симпатизанти на комунистическата партия или хора, които просто са се изплашили, че ще бъдат избити. И голяма част от тия хора се преселват в Южна Америка. Ако направим една историческа справка, аз съм чел такива книги, ще видим, че в голяма част от комунистическите или социалистическите движения в тези страни, в основата им лежат българи като организатори и привнасящи такава идеология. Това... Какво общо има комунизма с кокаин? Сега ще ви кажа. Буква така. Надявам се, не само това. Да, така е. Всъщност, не е въпроса... След това можем да го разискаме, но въпроса не е в комунизма, защото това, което, с което ще продължа, е практика, известна не само за българските специални служби, а и за други специални служби, изобщо по света. Но всъщност, след Втората световна война, знаете, че интернационалността на социализма, на комунизма, която е индоктринирана от специалисти по идеологиите в Съветския съюз, изисква тези дружески, социалистически, отдалечени движения да бъдат подпомагани братски. Искате да ми кажете, че комунистическите движения в Латинска Америка са плащали тази помощ с наркотици? Искам да кажа, че отначало спонсорирането се осъществявало чрез финансиране от Съветския съюз, от Москва. Постепенно обаче с затрудненията, следващи икономическите проблеми на социалистическия лагер, тази помощ става все по-малка и по-малка, а нуждата от доставки на въоръжение на тези места, на тези организации, непрекъсната и все по-голяма и по-голяма. Това налага в един момент да започнат да се обмислят нещата, как да се извършват плащанията. Самото доставяне на оръжията на тези така наречени братски организации, партии и така нататък, се осъществява по специален ред от специални служби, естествено. И повече известно е, да не кажа печално, защото не е така, тъй като такива организации това работят, е Кинтекс. Разбира се, имахме и други търговски организации, но... Сега ми кажете, българите, че Кинтекс са си приватизирали каналите тогава за трафик на оръжие и сега по тях тече... Сега не знам. Сега не знам и не мога да го кажа. Всъщност, прехвърлянето на оръжието
беше поверено на тази търговска фирма. Е. И на други, но основно на тази търговска фирма. Когато плащането спря да се реализира чрез отпуснати суми от Съветския съюз, тези хора там търсиха начин да продължат доставките на оръжието и се стигна до някакво разбирателство, тъй като част от тях бяха секретни сътрудници на нашите или на съветските специални служби. Знаете, съветските специални служби, колко, особено ГРУ, прослуто ГРУ, колко шпиони, нелегали имаха в Латинска Америка. Има много известни. И? Тези хора са се занимавали с доставката, логистиката, свързана с оръжие. Но в един момент, за да не спре потока на оръжието, е трябвало да бъде реализиран някакъв подход за плащане. И това, за което се сетили първото, е, че поне част от оръжените доставки могат да се плащат с наркотици. При това на цена на едро. Тоест да разбираме, че специалните служби са получавали плащания под формата на наркотици в началото и след това... Не в началото, в последствие. Така, в начало са получавали финансиране. Е, добре, да, но специалните служби надали са наркотрафиканти, а смисъл надали продават наркотици. Тоест, не. Специалните служби и организираната престъпност са действали в... По това време в България нямаше организирана престъпност, което значи, че трафика е транзитен. Специалисти прекарват оръжие в една посока, дрогата се движи в друга посока и разбира се имало агенти, които са пласирали тези наркотици там, където са били необходими. Приватизаторът на каналите за кокаин бяха двете големи организации СИК и ВИС с помощта на специалисти от специалните служби. Всъщност тези хора, за които говоря, бяха свързани и по друг начин с специални служби. Осведомители, секретни сътрудници, нещатни сътрудници, за което всички знаеме. Даже на някои картите... Поли Пантев е бил нещатен сътрудник. На кой? На няколко служби подред. Знам, че имаше карта на нещатен сътрудник на Софийско градско. Кой му е издал? Това, което... не знам. Не знам, защото там... Редът не беше като издаването на служебните карти на служителите, записваха се в една тетрадка и така, специална тетрадка, разбира се. Но това, за колко което... Колко ли струва тази тетрадка, господин Радулов? Ами, може би някой увеществява в момента, защото не е само Поли Пантев. А кой друг? Всички. Всички? Не, вижте имена? Сега, да ви кажа... Специалните служби трябва да получават специална информация. Разбирам. Нали така? Например, няма да Зиво Карамански вербоват... също се знае. Но Зиво Карамански, самия той си казва, няма така, кой се кой знае. Друг? Всички, за които сещате по веригата, от Баймиле включая. Баймиле е бил? Баймиле първо е бил старшина от МВР. След това непрекъснато е поддържал с второ управление на държавна сигурност връзки. Така. Най-известният до момента българин в каналите за трафик на кокаин безспорно е Велин Банев Брендо. Какво обаче се промени след операция Кокаинови крале? Нека си припомним историята. Кокаиновият крал Евелин Банев Брендо беше осъден на 20 години затвор в Италия заради трафика на белия прах от Латинска Америка до Западна Европа. Схемата на българина била проста, но изключително успешна. Дрогата се товари на кораби в Латинска Америка, а в международни води кокаинът се прехвърля в няколко яхти, които правят доставки в различни пристанища в Европа. Малко преди процеса в Италия беше отвлечена 10-годишната дъщеря на Брендо, Лара. След 47 дни плен, детето беше освободено от похитителите си. Те така и не бяха разкрити. По време на процеса в Италия, Брендо не каза нито дума пред италианските следователи. Това кара криминалисти да подозират, че животът на Лара е бил залог за мълчанието на Брендо, който може да разкрие връзките на Коза Ностра с наркобароните от Латинска Америка. Възходът на Брендо започва преди повече от 10 години, когато той смело навлиза в територии, заемани от сръбската и хърватската мафия. Най-големият провал на този канал обаче е през 2004 година, когато в Испания е заловена яхтата Есприта с над 800 кг кокаин. Дрогата била на сръбската мафия. 4 месеца след провала на пратката в София е застрелян баджанакът на Брендо, Константин Дишлиев. Оказва се, че яхтата Есприта е собственост на българин от Германия, близък до бащата на Константин, Владимир Дишлиев. Според източници от Underground-а, Сретен Йосич поискал главата на Георги Илиев и неговият наместник в Благоевград, Красимир Горчов Кьоровия, заради заловения кокаин.
Българската връзка с сръбската мафия минава през Красимир Станчев, легионера. Той е родом от разградското село Поройще и преминава през френския чуждестранен легион. След завръщането си в България става бодигард на разстреляния секаджийски бос Милчо Бонев Баймиле. Легионера посреща изпратените да го арестуват полицаи с оръжие. Опира пистолет в главата на един от служителите на реда и се измъква. Вече 9 години той е неоткриваем. Името му е замесено дори с един от скандалните български порнофилми, създаден от неговия френски съдружник Кристиан Жан-Пол Лабурие. Той използва за фон българския трибагреник, а в лентата, озаглавена малки български мръсници, участва момиче, което тогава е едва в 10-ти клас. Почти като на кино се развива и друго знаково бягство на Бранко Воянович, сочен за един от основните сръбски килъри, пратени в България, за да разчистят сметките на Сретен Йосич с родните босове. Воянович е арестуван, но успява да избяга от сградата на СДВР. От тогава той е в неизвестност. През лятото на 2014 година Софийският апелативен съд пусне Велин Банев на свобода срещу подписка, след като го оправда по обвинение за организиране и участие в престъпна група за пране на 21 милиона евро, които според разследващите идват от наркотрафик. Втората инстанция отмени и условните присъди на бившата му съпруга Моника Добринова, сестра и Десислава Дишлиева и Симо Карайчев. Малко преди Коледа съдът върна на Десислава Дишлиева 6 милиона лева, след като беше прекратено наказателното дело срещу нея за пране на пари от наркотрафик. Крупната сума е иззета с протокол през юни 2007 година от сейф в Софийски трезор. Парите са веществено доказателство по тайното дело до ноември 2014, когато съдът определя те да се върнат на собственика. Сега обаче наблюдаващият прокурор е изготвил предложение до Сотир Цацаров за възобновяване на производството. Дали самият Брендо има връзки с специалните служби и кой иска неговото наследство? Жега продължава след минути. Останете с нас. Продължаваме разговора с бившия секретар на МВР Николай Радулов. Кажете ми, Брендо има ли връзки с специалните служби? Ами, доколкото съм чувал, пряки връзки няма. Тоест, няма доказателство, че има някаква служебна карта. Или че е бил секретен сътрудник на българските специални служби. Защото упорито се носи мълвата, че по някакъв начин е свързан с чужди специални служби, които се занимават с борба с наркотрафика. Доколко това е истина... Дея. Но всъщност много от хората, които се занимават с наркотрафик в България, твърдат, че работят за Дея, защото това им осигурява едно психологическо преимущество и си мисля, че никой няма и да ги закача. И някой пъти така се случва. Но има опосредствени връзки, които сега ще ги кажа, те са известни на публиката. Например, един от директорите в НСС, след това в Държавна агенция национална сигурност, неговия син е голям строител на луксозни жилища. За Иван Драшков ли става? Да. Всъщност, фирмите, строящи тези жилища, са опосредствено собственост на Евелин Банев Брендо, а пък парите, този 25-годишен младеж, не знам дали спомнят, то се разиска по телевизията как е получил кредит от КТБ. Мисля, че ставаше дума за 60 милиона или нещо такова, така беше сумата. Самият Драшков заяви по телевизията, че имат хората доверие, ползва се с добра репутация сина му и затова е получил толкова такъв голям заем. Георги Илиев? Георги Илиев, значи и двамата братя Илиеви са били служители на милицията на времето. И предполагам, че връзките... И Георги Илиев беше осъден за изнасилване? Това няма никакво значение. Значи има много служители, т.е. много не е точната дума, но има достатъчно служители, които поради една или друга причина са били осъждани за нещо, а пък по делото за изнасилване това, което се говори, е, че всъщност не е извършил той изнасилване. Той е поел чужда вина. Много интересни теми повдигате. Ще продължим да ги следим. За съжаление, времето ни приключи, така че ако сте жертва на престъпление и институциите не ви обръщат внимание, подавайте сигналите си на имейл jega@rtv7.bg. Още интересни криминални истории ще видите следващата седмица. До тогава очакваме вашите коментари на Facebook страницата на предаването. Благодаря ви за доверието.